Здравейте, дами и господа, това е втори епизод на... Бой, хубаво мама снимат клип! Окей, и тук до мен е писано 961, не знам защо, но може би да не го чувате, защото на първия клип не се чуваше. И един момент и сега се връщаме. И здравейте отново, върнахме се. Кико, говори по-силно, за да се чува. Говори по-силно, за да се чува. Тъй, то може да се чува наистина. Добре, значи компанията ми къде се кара? Вие едва ли ще го чувате, дами и господа. Кико, ама аз го чувам. Не? Как да се кара компанията? Чакай, имам идея. Не бе, GMX Computers. Името ми на играча ще е... Кико! Името ми на играча ще е PewDiePie. Името на играча ще ми е PewDiePie. Какво да му направя? Ти като копираш или копираше по-точно от Venom 961. Да. Защо? Абе, глупчо, до вчера беше Custom 961, бе, глупчо, ако копираш и Venom, бе. Ама аз и днеска съм си прото, бе, глупчо. Ама той запише PewDiePie, пък аз запиша прото, той си много по... Какво да му направя, тото си играл, Мокти, бе! Мокти! Сам... Кико, играта нещо как се казва? Цигари симулатор. Симулатор. Добре. Ферм. Машинист. Чакай. Един момент... Добре, дами и господа, мисля, че това ще е. Аз нищо не направих в този клип, буквално. Само 2 минути и нещо казах. И дори нищо не правя в играта и то ми намаля като. Леле. Да, бе! Сигурно, що те... Чакай, сигурно, що те за време и ми намаля той. Да. Добре, дами и господа, не знам дали ще правим още такви си епизоди, ама... Ще видим. Може и да правим като за добре малко, ще тренираме и като стана малко по-добър, ще почна довиждане, ще да кажа. Да, доскоро, дами и господа, аз бях процедурно на... Мотиве! Аз бях процедурно на 2-3, до мен беше Shadow Fighter и до скоро, до следващия клип и стига си ма прекъсва, бе. Ай, чао!